и приятната събота вечер да си кажем здравейте, добър вечер и на наши скъпи гости, скъпи приятели. Надявам се, че тази нощ има шумни компании, с които да си правим една уникална парти вечер. Надявам се, че има рожденци, с които да се забавляват максимално качествено тази нощ. Има ли такива, къде са рожденците да ви видя? От самото начало стартираме и доказваме добър вечер само на готини приятели, шумни компании, весели такива. Господин Иванов, добър вечер и на вас и на цялата ви страхотна компания. Абсолютно съм убеден, че ще си направим страхотна парти и сигурно да ви очаква първалия град Варна, любимото място Summer Cold. Para divertirme, esto es lo nuevo. Para divertirme, esto es lo nuevo.